По време на османското владичество град Елена става голямо селище, което се гордее със своите занаяти, внушителни къщи, мостове и църкви. Поп Николовата къща е строена през първата половина на 19 век, през 1830 година. Тя била издигната за жилище и дюкяни на поп Никола, който бил архиерейски наместник на еленската духовна околия и по онова време служил в църквата Свети Никола. Уникалното на тази къща, че тя е на три етажа, намира се на кюше, има излъз към две улици. Първият етаж са били дюкяните и мазите и се е влизало от главната улица. Вече жилищната част е обособена с отвори и е към двора, където оттам се е влизало за живеене. Другите етажи са два. Интересното при тази къща е, че всеки един етаж е наддаден и колорит придава еркерната част на третия етаж на къщата. Този вид строителство е характерно по време на Възраждането. Най-видният представител на фамилията на поп Никола е неговият син Петко поп Николов. Той е роден през 1860 и умира през 1929 година. Виден български инженер и общественик, Петко поп Николов е пръв директор на българските държавни железници, проектант и строител на жп линии и мостове, основател и председател на Българското инженерно-архитектурно дружество, както и кмет на София между 1904 и 1905 година. Петко поп Николов взема участие и в Освободителната война през 1877-78 година. Тогава той е преводач на кореспондента на лондонския вестник Daily News, американският военен кореспондент Джануариас Макгахан. След потушаването на априлското въстание от 1876 година, американецът алармира световната общественост, като пише за страданията на българския народ. Като кореспондент на вестник Daily News, той посещава възстаналите български селища заедно с Юджин Скайлър, секретар на легацията на САЩ и генерален консул в Цариград. Макгахан упорито събира данни за броя на избитите българи и на опожарените селища, църкви и манастири. Резултатите от това проучване той публикува в поредица от статии. Знае се със сигурност, че през август 1877 година Макгахан е пренощувал в град Елена в поп Николовата къща по покана на Петко поп Николов. А интересните обрати в съдбата на сградата продължават и в следващия век. След освобождението тази къща е била направена като техническа служба и затова се е наричало Старото инженерство. Поради интереса, който геолози и палеонтолози имат към Еленско, защото е имало интересни геоложки разрези и решават да създадат база, учебно-научна база. Затова се обърнали към община Елена и тогавашният директор на музеите Здравко Молов с молба да им помогнат да намерят подходящото място, където могат да обособят тази учебно-научна база. Община Елена през 1978 година взема решение да дари поп Николовата къща за учебно-научна база на Софийския университет. Научната база на 27 юни 1983 година я откриват официално като научна база. Големият учен, академик Тодор Николов, отдавна мечтаял да създаде и музей по палеонтология, в който да изложи част от своята колекция от фосили и най-интересното от откритията на студентите от Софийския университет, които всяко лято идвали на практика в Еленския край. И най-след дълго музеят отворил врати на приземния етаж, където някога били дюкяните.
Музеят по палеонтология е открит на 25 май 1996 година от академик Тодор Николов. Най-интересните експонати, един от най-гигантските намерен в Разград, и е на 130 милиона години от Безгръбначно. До него също е много интересен, който не е намерен в България, обаче той е дарен от колекционера Илия Делев. Това е доста добре оставена фасилна риба с много хубав отпечатък. Той също е бил много добър колекционер, който е колекционирал минерали и доста други неща, които е дарил на музеят на земята и човека в град София, националния музей, който е. Повечето са от Еленския край, има също доста така експонати и от Северна България, заради което, че Северна България и Елена са били на дъното на море. Доста голям морски басейн, именно за това са останали в скалните пластове. Повечето от тях са от 130 до 150 милиона години, а скалите в Еленско са образувани преди 145 милиона години. През 1973 година Поп-Николовата къща е обявена за архитектурно-строителен паметник. Тя се издига живописна и внушителна на ъгъла на двете днешни еленски улици – Кършовска и Стефан Йовчев. Къщата се откроява и стъната си дървена облицовка, която също привлича погледите на туристите. Thank you.